Господин Цанев, да се върнем на Калигула. Не е ли доста жесток изводът, че народът иска да ръкопляска на тираните и не желае свободата си истински? Това е жесток извод, разбира се, но аз мисля, че това е истина, особено за хората, които са преживели социализма. Много добре знаят какво е диктатура и въпреки това аз мисля, че когато измре това поколение, в което спадаме аз, ще дойдат млади хора, които няма да имат такава нагласа към диктатурата, защото диктатурата прави хората страхливи от една страна, а от друга страна ги прави мързеливи. Мързеливи, особено в областта на мисленето, защото в тези години, ако решиш да кажеш нещо, че по този въпрос може да има такова решение, тогава ти казваха спокойно, има кой да мисли за тези неща. Народът постепенно отвикна да мисли, а да си свободен значи едно, че трябва да мислиш сам да решаваш съдбата си. Мисля, че нашия народ отвикна от това. И затова предпочитат и тази носталгия, която се появява по диктатурата, не е случайна, защото по време на диктатура всичко ти е осигурено, ти не мислиш за нищо, преструваш се, че работиш, хранят те, грижат се за твоята безопасност, всичко е наред. А по свободата ти трябва да имаш инициатива за всичко, да се грижиш за себе си, сам да решаваш съдбата си. Свободата е мъчна участ, защото тя те лишава от утешението, че някой друг е виновен за тежкото ти положение, за нещастията ти. Ти сам си виновен, ти си причина за всичко. А това е доста трудно за много хора да се решат и предпочитат лесното да ръкопляскат на тираните. Ако ви кажат обаче, че критикувате народа и презирате демокрацията, ще се защитите ли? Не, няма от какво да се защитавам. Мен ме достатъчно с тези неща, за които става дума в пиесата, да ядосам хората. Това е достатъчно да ги провокирам да се замислят, да се ядосат. Нека ми се ядосат, нека да ме ругаят, но да се събудят. Апатията е зловещо нещо. На мен не ми е приятно, че български народ не протестира, а хленчи. Това е всенароден хленч. Това е най-лесното, но и най-унизителното. Така че не се защитавам. Няма и да се защитавам. Вашата пиеса беше поставена преди българските избори, но може ли да я възприемам като диагноза на българските избори? Може, разбира се, защото това, което наблюдаваме в България в момента, е нещо, което аз никога не съм очаквал, че ще се случи. Народът да изпадне в някаква апатия, това беше вече минал етап. Народът в момента е омерзен от политическата класа. Аз мисля, ще кажа тежки думи, но мисля, че нашата политическа класа деградира. И тази деградация е на базата на невероятен егоизъм и егоцентризъм. Българските съдби в момента се разиграват от 10 души, не от 10 партии, а от лидерите на тези партии. И тези хора са удивително далече от това да служат на народа. Те мислят, че само могат да управляват народа, което значи да господстват на народа и да изгода само търсят от властта, а не да решават проблемите на хората. Мисля, че един от лидерите правилно се отстрани. Аз очаквах да го последват и много от другите. Уви, не се случи. Вие казвате омерзение сред народа. Омерзеният народ не ръкопляска, а като че ли освирква. Кое е обаче по-опасно? Ръкопляскането на тираните или освиркването на демокрацията?
освиркването на демокрацията е по-опасно, разбира се. По-опасно е, защото народа загуби ли вяра в демокрацията, той е вече при гръдката на първия диктатор. Това е най-лошото, което може да се случи в момента. Освиркването на демокрацията. Но аз мисля, че това ще има още по-жестоки последствия. Ако тази година има още едни избори през есента, както се предполага много хора, тогава ще гласуват не повече от 15%. Това ще бъде пълен бойкот от страна на народа, на пълен бойкот на политическата класа. И тогава аз не знам какво може да последва, освен някой да спретне една хубава диктатурка. Аз предпочитам диктатурата пред лошата демокрация, защото, както казва Сократ, един диктатор може да направи много злини, да причини много злини на народа. Но много лоши хора събрани заедно могат да причинят много повече злини. Така че лошата демокрация е по-опасна от диктатурата. В пиесата вие поставяте световен въпрос. Има ли специфичен български проблем с демокрацията? Български, само български? Това го е забелязал още и рече, че няма българин, който да не счита, че е способен да бъде министър. А сега ние сме свидетели на нещо парадоксално. Има 350 партии или колко. В изборите участваха повече от 50 партии, заедно с участието си в коалициите. Тоест това са все лидери, които смятат, че най-малко могат да бъдат министър-председатели. Това е смешното и тъжното в нашата демокрация. Благодаря ви, господин Цанев.